Как си станал? Дякон Игнатий. Докторът каза, трябва да лежиш, още не е зараснала раната. Не мога да лежа, сестро. В гърдите ми дори не е раната, а мисълта за България. Така как ще лежа, когато там отвъд Дунава? Народът ни стене в робство. Говори за България, сякаш е жив човек. Такова обичане рядко съм виждала. Тя е жива, сестро. Жива във всяка сълза на майка и във всяка песен на дете. Ще дойде ден, когато ще я видя свободно. Да дори да не съм между живите. Ти си млад, а говориш като стар монах. Нима вярата ти е толкова силна? Моята вяра не е само в Бога, сестро. Тя е в народа. Аз съм посветил себе си на Отечеството си, още от днес да му служа до смърт и да му бъда верен. Бог да ти даде сили. В очите ти има нещо. Светлина, дето не е от този свят. Тая светлина от любов, сестро. От любов към свободата. Когато я види изгрява в България, то тогава и най-ти ми ще оздравеят. Ти си странен дякон. Не за манастир си роден, а за подвиг. Подвигът е моята молитва, а свободата – моя алтар. Господи, ако е Твоя воля, дай ми сила не да живея дълго, а да живея достойно. Бог чу молитвата му. От болничното легло в Белград се изправи апостолът на свободата. Човек, който превърза не само своята рана, а и раната на един цял народ. Дякон, чули гласа на България. Тя ни зове и аз вече няма да мога да тичам след нея. Ти можеш. Не, господин Ракоста, не може да отидеш така. Няма да остава България без теб. Не, делото е по-голямо от мен. Ти си този, който ще носи факела. Ще събудиш народа. Ще направиш скока. Лъвския скок. Заклевам се, ще пазя България, ще събудя хората и ще нося твоя план. Бъди силен, бъди чист и никога не забравяй. Народът е над всичко.